нямам да получива гражданска среда, средностатистическия българин се чувства да върши публични изказвания, а националните и регионални медии са зависими от политически, корпоративни и економически фактори. Да, но на този неотличителен обществен фонд би било нелогично литературната периодика да изглежда по-различна. Разбира се, литературата, макар и да има социален генезис, е не до там положена в общия план на политико и економическата култура на страната. Тя всячески се опитва да се разграничи, поне в аксиологически план, а дали успява е друг въпрос. Моето изказване за литературата. Периодика се базира в последните една-две години от развитието на литературните медии и няма претенции за пълна обективност. Там